Възпитаниците на езиковата гимназия Доктор Петър Берон станаха победители в отборната надпревара в турнира по тенис на маса от ученическите игри в Кюстендил. Отборите на учебното заведение 8-10 клас триумфираха както при юношите, така и при девойките и ще представят община Кюстендил в областният етап на игрите. Колко спечелването на общинския кръг ви мотивира за още по-успешно представяне на областният етап? Несъмнено, все пак като областен град ние имаме самочувствието след победите, така че ще се опитаме да се пребориме с Дупница и да продължиме напред. Доволни сте от цялостното представяне на езиковата гимназия по време на ученическите игри? Да, доволни сме. Имаме доста първи места и на волейбол, на лека атлетика, на тенис. Възпитаниците на езиковата гимназия Доктор Петър Берон завоюваха първите места и в индивидуалната надпревара. При девойките турнира спечели Цветина Симеонова, а при юношите победител е Ивайло Виденов. Радваш ли, че успя да спечелиш? Да, много се радвам. Предстои участие и на областния етап от надпреварата, да. Там със сигурност ще бъде доста по-трудно. Готов ли си? Да, готов съм. Какво очакваш? Добри играчи. А резултати? Не знам още. Утре последния ден от турнира по тенис на маса, като надпреварата е за ученици 11-12 клас. В нея ще участват общо 5 отбора, 3 при юношите и 2 при девойките. Турнира започва от 10 часа сутринта, като първо ще се изиграят срещите в отборната надпревара, а след тях са двобоите за определяне на победителите в индивидуалното класиране.